Отново в Българската национална телевизия, тази, която вие, всички ние издържаме с данъците си, бяха поканени гости, една от която лъжеше безобразно, вижте я. Сравнете ги протестите, вие като картини ги виждате. Някъде в Бургас бяха, извинявайте, 50 души. Яна Буруджиева лъжеше безобразно как протестите в Бургас били от 50 човека. Вижте снимките. Вижте снимките, вижте и видеото. Как може тези лъжи да се разпространяват в национална телевизия абсолютно безкритично от водещия Георги Любенов, който стои все едно там да ги легитимира тези лъжи? Това не може да продължава повече така. Протеста в Бургас, вижте го. За първи път незапомнени хилядни протести в Бургас срещу управлението. Вижте за какво става въпрос. И Българската национална телевизия кани гости, които лъжат безобразно, че там имало, чуйте, 50 човека. Как не ги е срам с нашите пари да ни правят на маскари национални телевизии? Вие, по-младите, които гледате социалните мрежи и не гледате телевизии, кажете на по-възрастните си родители, баби и дядовци, че ги лъжат. Лъжат ги, за да може, когато дойде време за избори, да гласуват пак за ГЕРБ, които да обслужват после Делян Пеевски. Кажете им, че ги лъжат, защото няма как да разберат. Лъжат ги. Кажете им.